Милк. 1,11 с карта 99 цента. 99 цента. Кисели краставички. Хикс. 1,19. Ето и нещо е 800 грама. Някаква пушено ли какво е? 6 евро. 400 грама пилешко. 3,80. Значи в България имаше картофи за 17 евро пържени. Ето почвам от начало. 18 евро пържени картофи. Ето той са само картофи за пържени, бланширани. Искам да видите цените. До край, от край до край. Ето най-скъпите са 5 евро. Ето това е цял рафт. Ето, сега ще ви покажа за 36 и 66. Ето тук си има. Чай да ви покажа датата, да ни кажете нещо. Дата. Има ли тук 27, 2, 25, виждате? Ето. Значи ето вижте сега, хора. Кафе. Той са 32, той е хубаво кафе. Марко. Олио. Вино. Ето имаме тук круасанче. Ето, те ще ги маем, те си няма смисъл. Ето. За 36 евро. Така слагай. Айде, приятели, на здраве. За това ви пожелавам да правите бойкоти и цените ще паднат в България. Не е въпроса кой има пари и кой няма пари. Въпросът е, че не имат зашматки. Разбирате ли? Имат на зашматароци. Да, германците са глупави пък. В България заплати са големи, за да той по-скъпо. Да. Бъдете единни, 5 дена бойкот и всичко се оправя. Честно ви казвам. Айде, живи и здрави. Вас един нормален човек, ако работи на минимална заплата, да речем нето 1500-1600 евро, скъпо ли е според вас?